Акции срещу купуването на гласове в няколко града на страната. Във Велико Търновско тази сутрин полицията влезе в крайните квартали на Горна Оряховица. До момента има 4 задържани и над 150 проверени адреса. Акция «Купен вод» се провежда и в един от кварталите на Кърджали. Кои са адресите, които се проверяват от сутринта? Ще ни каже сега Димитър Иванов. Здравей! Добър ден! Акцията започна тази сутрин основно в кърджалийския квартал Боровец, който е едно от най-рисковите места, когато става въпрос за търговия с гласове. Униформените са завардили няколко входа и изхода към квартала и проверяват голяма част от автомобилите, които преминават. Освен това, те влизат и в заложни къщи, в търговски обекти, в борси за дърва. Всичко това с цел да търсят списъци с хора, на които евентуално може да е обещано да получат пари срещу гласуване или пък под някаква друга форма. Един сигнал е получен до този момент в полицията. Той обаче не е за търговия в прекия смисъл на думата, по-скоро за натиск, който е оказван и се проверява. Вероятно ще бъде препратен към прокуратурата. А хората в квартал Боровец тази сутрин заявиха, че никой не ги търси, за да им плати за гласа. Има ли в махалата купуване, продаване на гласове за изборите? Нищо не знае. Не дават ли пари? Не! Никой не ми предлага, обаче... Не искам пари. И трябва, според мен трябва всичко да се направи, защото вече това е стана анархия всякъде. Имаме получен един сигнал за лице, което по някакъв начин влияе на вота на гражданите в села от областта. В тази връзка е предупредено лицето по закона за МВР. Да влияе не... какво означава? Че не купува, не дава пари срещу гласуване, а използва други методи, психологически така наречени? Можем и така да кажем. В момента се извършва проверка по изнесените данни в сигнала и ще бъде взето необходимото отношение.